запис. Трябва да завърши, ако един път. Лъчето. Тебе, снимай бата. Слушай нещо. Снима в момента, знаеш. Снима ли? Това е един работен ден на Юрджан Саид Мурад. Аз да се направим. А той музика си става. Моля, нали? Снимаш ли? Да, снимам това. Сега ти фана диференциала, брат. Давай. Идеално е. Да, вижда се идеално. Че голям диференциал. Това направо як турмо се вървят тия дупки. Става тъмно, Юрджан, откри лампата. Да, вижда се. Вижда се. Чакай, светли там един два пъти, да видим поне. Да светна, добре. Светли на тавана там е, чакай. Светли по тавана малко да те видим. Да, съм намесен тогава. Аз да напечена не може. Аз съм изключил кемп. Една лампа му сложим, 24. Да. Правим и клип, да. Ще го пуска по интернет. Кой? Че той не се вижда нищо. Няма, аз го снима като влизаш. За сега като светник го снимам и... Ами не може, вътре става тъмно. Приближи го. Сега на нощен. Давай, сядкай. Сега на нощен режим. Ще се не видиш. Чакай. Той да го приближиш, нищо се не видя. Няма нищо, вижда се, че бая силно заваря, ето. Работният ден на Юрджан Саид Мурад. Един от най-добрите работници в България. Колектора отвънка. О! Да. Той се знае работа оператора. Виж какво ги звали отвън. Огъня му снима, огъня. Да, огъня. Стига,